Godzilla. Когато си купиш GTA 5 за PS4 и тази карта я регистрираш и получаваш 500 000 в играта и 500 000 в онлайн. Да. И сигурно при вас се чува гласа ми много тихо, пак аудиото силно. Аудиото е на една чертичка в ръчет и... Да. Не мога да се чувам нормално. Аз затова намалям аудиото, пак се чува играта. Се чува малко и тя, защото все пак да заснема клип без да се чува играта няма малко смисъл. Днеска правим, ще караме колички, ще се блъскаме, ще се клоним, ще се молим, няма какво спорим. Да, влизаме тук някаква си зала. О, ганка так. Ако искате вижте какъв нуб съм, просто. Тотален нуб съм. Айба. Бати памта кола. Чек, до къщата ли точно хейста? Аз пак хейст. Къщата ли точно? Ще е този ганка так. Чек, няма джойнвам тук. Добре, айде. Айде, за да ви лъжа. Няма джойн, окей. Тука... Майка че. Мале, какви грозни. Как са ги оборудвали нашите. Знаеш колко са богачи. Някой преди виждал ли ме скина? Майка ти, ще умра. Бе, ще умра, бе! То спа с пушка. Да, бе, брат, съм нуб. Поне 5 пъти умирам, за да мина ганка. Така. Ай, бе, за тъпата шиба на къща, бе, браче. Как точно го... Браво, бе, отваряте връчите. 5 звезди лукс. Къде пак малце патис? Там, прозореца възидя. Пачи банджа! В къщата съм. Един човек виждам. Аз един съм убил сам. Майка ти. Майка ти. Майка ти деба. Майка ти. Майка ти деба, бе. Бабичка мръсна. Майка ти. Майка ти деба. Добре, убих един човек и умиране. Ако те стая винаги ще има майка ти. Умирай, балък! I'm хипър, балък. Умирай, че! Не искам да умирам. Добре, поне двама убихме. Трима. Чекайте тук с пушки, оборудване. Аз имам пушка, ама... Не обичам с пушка да стрелям. SMG-то ми е най-обичаното оръжие от мен. Много нуб съм. 44 ранг съм. Вече от цяла вечност. Сигурно се чуете от... Абей! Умирай! Умирай! Ти умира ли, бе? Майка ти! Скоро може да направя някакъв лайвстрим, в който ще плейкаме. Трябва да имате Twitch аккаунт съответно, за да гледате и да хейзвате, да са кефти, да умирате и да... На 5 ще бъде. Вау, 5! Всичко е елиминирано. Умира, бе, пък! GTA 4 в моя канал скоро ще има. Скоро. Мале, ето с бронежилетка ли има, бе? Добре, това е петия ми път поне. Надявам се да ви преброя. Липъл може да е обработен
по-нататък. Мре, бабичка. Може да е 22 качен. Да, след 5 умирания го паснах. 15 кила. 5 хедшота. Point blank. Еми, нищо не съм направил. Те сакай. Срам ключа. Мале. Айде, а не флека джопа. Траш трък. Добре, аз трябва да прекъсвам. И да. И така. Серия са траш трък. Join серия. Ако ми падне с раката, се извинявам. И да нас чувам. Гледал съм един, как се казва, Никос. Човек слагаш шалка, той не ме е молил нищо, ама аз просто му казвам, служи с шалката, разстоя му пишете. Стоя с шалката и забучил джойстика и просто започва да записа и се чува. Join serious a trash truck, please. Да, сега в 12:30 трябва да тръгна на Даскало, защото вчера се забравих храницата, тървах автобуса, ушили ма остава вход, в което ме слушалка сега, имах тройка, и бати гаден един само моя ми кайте и да продължавам. Не сте чули, много съжалявам. Join haste serious setup serious a trash truck please. Bitches. О май бе брат. Почна да боли ухото между другото. Все пак дължило са. Ползват. Ела тука са. Ела. Добре. Serious a trash truck. Лестър. На Лестър глупост. Тая къща мисля, че е за 150 000. Не знам. Колко е. Я знам. Знаеш ти как боли. Почна вали в Даскало. Извън Даскало, аз също съм там. Почна вали, нямаме физкултура, майка му да еба на всичко и... Ще ми втъпя салон. Сега ако ми прасне някоя градушка, мамата си трака. Тук беше се бъгнала асансьора един път и бях заседнал в него. Може да споделя снимки. Батя, рад, жгула ли имаше? За кото си тунинго жгулата? Нагоре на кола. Чекай, защо нямаш зенторно? Мале, стари коли врачета имаш. Мен са ходи до Кенефа. И моторчета има. Ма не мога да се кача. Той хамър ли беше? Не знам. Еми, какво да кажа хора? Това е клипчето. Надявам се да ви е харесало. Може би е 7, 8, 9, 10 минутки. Както да е враче. Плюс кефа в банята. Сега да се направи една снимка. Но преди това прекъснем.